Здравейте, Ангел Иванов, вашият преводач, консултант и посредник е отново на линия. Още съм в Дан Патрик. Имах хубаво време с едни прекрасни хора от Стара Загора, християни, които вярвам, че ще продължат да ходят на църква. Амин. Амин. Така, човека пристигна преди няколко дни в Северна Ирландия. Няма шер-код, няма пуснати документи за Евростатут. И днес се опитахме по всякакъв възможен начин да му помогнем. Успях да му пусна апликацията, очакваме отговор. Ще минат може би няколко дни, седмица, две, докато той ще има право да получи шер-код. Надявам се той да го получи. Не можем да гарантираме нищо, защото твърде късно е дошъл в страната, но поне ще се опитаме максимално бързо да му вземем шер-код, за да може да продължи да остане тук и евентуално да си намери работа. Искаш ли да кажеш няколко думи за моите услуги? Това е човека, върши работа, помага на всички, да бъде благословен от Господ. Ако има някой нужда, да звъни на Ангел, той е човека. Той оправя всякакъв вид документи и това е, който има нужда, да се обажда на Ангел. Благодаря ти, брат. Сина му също така се включи в процеса на работа. Подадохме неговият акт за раждане, който трябва да го проведе. Ще му свърши и тази работа, разбира се. Искаш ли ти да кажеш няколко думи за моите услуги? Той е коректен, свържете се с него. Чудесно. Благодаря. До скоро.